харесва. Мали по-натам. Никола, ходи оттатък, къде ще остава. Бързо. Я бе! Там ги пуска. Какво заснех тук, що? Маля, ма те го въглят. Не сега ще заредат още. Маля, тук е по-яко. Тази. Чакай, тук да гледам. И как го правят, бе? Я да видя, бе. Ма в Германия са много смели, бе. И от тук се виждат другите. Да, знам, те са от другата страна. Не искаме и тия да снимам. Защото е много яко. Видам. О, да. О! Мали, никога не съм виждала през живота си и това. Това ще си го заснема и ще си го паза. Защото това е много яко, бе. Мале, колко е яко. Мен изобщо не ме е страх, мога да отида и да се хвърля. Виждам. Ще се хвърля, отивам да се хвърля, мамо, харесва ми. Отивам да се хвърля. Не влизай с празни ръце. Аз няма да хода долу. Не влизай с празни ръце. Мале, повишен си човек. Там. Той се хвърля. Или тя, защото е баба. Теш. Много яко. О!